Аз живея тук. И нищо ли не чухте с нощи? Нито едно ни. Нищо ли не чухте с нощи да е станало? Кучето е било много злобно, лаяло е много силно. Кучето е било пуснато, се е изкасало още и вчера след обяд. Толкова ще я седи, тръгна с колата, като му изкарах. Той ми каза, че вратата е била при това положение отворена и кучето е било отвързано. Значи това е станало, предполагам, или вчера сутринта, или вчера до обяд. Добре, вие като сте комши и тук нямате ли признаци, на смисъл, не се ли чувате, не се ли виждате? Ние се виждаме, когато излезе той да го видя. Но 2-3 дена не сте го виждали, казвате. Вчера специално не съм го виждал. И тази сутрин ме усъмни, защото той всяка събота взима млеко от мен. Тук идва и взима и носи на внучката му в Сопот тази дето. Силвия, да. Да. За нея носи всяка събота 3 литра мляко. И ме усъмни, че не дойде. Вратата отворена и комшията, като излезна сутринта, вика, това куче, вика, от вчера, вика така, вратата отворена. Тук нещо, викам, работа. А кучето си върви по улиците? То не излиза на насам, защото той лай до тук и не излиза повече. Според вас това убийство ли е? Като извиках комшията тази сутрина тук той отдолу, защото аз не смеех сам да ида, дрънка му по телефона, не вдига. Той дрънка, пак не вдига, викам на това комшия Здравко, викам, ела Дим да видим за какво става въпрос. Нямам представа. А той човек е бил здрав въпреки 83 годишната си възраст. Здрав и си вървеше като... Не се е оплакал като от болест. опълчениц си вървеше. А не може и да си е ударил главата, падайки, защото е паднал на меко място, не е паднал на цимент. Видяхме го. С комшията го видяхме. Как е паднал назад. Кочето до него мъртво. Как си обяснявате мъртвото коте до главата на починалия човек? Нямам представа да ви кажа. Може ли кучето, например, да е убило котето? Кучето може. Защото тази сутрин, като доях кравите, пищееха кокошки. То налитало на кокошки, защото то ненормално това куче малко. Аз разбрах, че преди, по Коледа миналата година, човек е бил ограбван от група роми от Горни Домлен. Възможно, тук по селото има ли такива кражби? Кметът на селото ми каза, че е спокойно общо взето. Общо взето няма, че често го посещават такива и той от това си изпати. Защо го посещават? Защото елате букук да ми изфърлите, елате това. Той ги лъжи с банички, тутманици, ори по Карлово да оправя фурни там на пикарници. Какво ги омагьосва и той, какво ги лъжи, да ви кажа, че всеки ден не, ама през ден го навещават такива. А вие предупреждавали ли сте го да внимава с тези роми? И да го предупреждаваш, той си изпати и пак не си взима полука. Възможно ли е някой от тези роми да е влезнал от снощи или онази вечер? Питам, защото кучето... Снощи не е било. Значи, щом вчера след обяд комшията е видял, защото тя моята кола и сега я изкарах, беше тук на полицейската на място. Аз не съм я мардал от ония ден. Щом вчера след обяд кучето и било пуснато, значи това е станало или сутринта, или вчера сутринта, или предната нощ. Или пък предната нощ. Така си го обяснявам аз. Като го видях, той е вдървен. Това не е станало от вчера. Според всички наши източници това е умишлено убийство. Възможно е.